Съвместимост при жена телец с мъж рак. Много разпространен съюз. Два собственика по своята природа, вкопчили се веднъж един в друг в мъртва хватка, те вече не се пускат за цял живот. Разбира се, че не говорим за голяма и светла любов. Просто тези хора не могат да отпуснат ръцете си, защото гълъбът ще излети. Когато ние сме способни да отворим ръцете и да пуснем ненужното, то ние откриваме за себе си нещо ново, а дори и божествено послание. Те се откриват един друг още в ранна възраст и се женят като правило млади. Жената телец веднага усеща в бъдещия си мъж спестовническата жилка и разбира, че тяхното общо бъдеще ще бъде в надежни ръце, здраво стиснати, както нейните. Не трябва да мислите, че жената телец ще седне на шията на възлюбения си. Телецът е трудолюбив по своята природа, а важното за нея е да има пари, заработени със собствените й ръце. Само тогава животът й ще бъде изпълнен със смисъл. За нея са важни придобивките, купени със собствени пари, които тя с никой не дели, ако не счита този човек за свой. За мъжа рак е все едно дали тя работи или не. Важното е това, което жената заработва, да се съхрани у дома. Инертността на бъдещия съпруг не плаши жената телец, защото тя по своята природа също не е много подвижна. Ритъмът на тяхното съществуване им позволява да си затворят очите за много грешки, които всеки жив човек допуска в живота си.